выйти хора, а сам вот проучи, my friend. Или на краткую геймовер, как запишем в играть, и не сыграем им кошера. В суда си имах супер мечков чест, да. И... Утворю го. Добре, нямаш как да снимам сега. Не са па на спарки. Две от две спарки, то много са са не. Ня, го апгрейдвам, няма смисъл. Но ще изиграем няколко игри. Ако се вдигнем, ще купите. И нека да почваме. Да. Сега, пускай не ги гомени. Сега ще видим какво ще пусне той. Сега все равно ще пусне нещо друго. Лично правило. Така. Ще добавя еликсир колектора. Думаю, ще го добавя, защото ми е интересно какво ще правя с него. Fire Ice Spirit, Fire Spirit. И на място на скармито мисля да сложи Динхок. И на място и мисля
Pokémon. Nee, hier liegt Barbie. Nee. Das sehe ich nicht vor. Spiritiche, denke ich schon mal, ich kann das ruhig als Cover. Halle, Skarmi, I Kolimbareo, Stana Far Spiritiche, I Tuka Tripeta, Mane, Trisha, Nekada go probame, tu si dek. Боже, пчелина битка. Добре, тук. Сейчас пройду, това ще бъде последната битка за Багаскок. Защо? Какъв е този бък? Направи два хита. Окей. С една помпичка ще изложим. Та точи. Сир. Окей, бъл, ако не е една проблема, или не е една проблема, не е една доста голяма проблема. И сега тук още един фронтал ще вържи. Я на скарни. Райдер, югат и урок. И не може така да стал. И сега тук продължа да правим някакви хитове. Но малко дали. Имам електронът на ми. Орпелетко. И сега тук да го бомбарва. Като направи пая денчо. И така изравних. Не се едно. Терип. Няма смисъл тази инфинитавър да пред мене. Но... Съжена опичка. Окей, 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 окей. И това е проблем, хора. Но... Не знам, хора, сега какво ще правим. Иди... Какво имаме тук? И не пускам шо. И тук... Да, това е... Лук. И тук... Иди да имаме хората. Един тенери там, защото си не играли. Айде, да. Е, топ, така. Забах второ време, че го правим и... И това ми се е от клипа, хора, дано да ви хареса и до скоро.
Top, dale, chao.